Суджокудива свиня вкара в болница петима души след заразяване с трихинелоза. Пострадалите са компания Ловджи от Симитлийското село Брежани и техните семейства. От суровото дивечово месо се е почерпило почти цялото село, а потърсилите лекарска помощ след това са десетки, разказва кметът Благой Стефанов, който е ветеринар по професия. Около 10 човека са в момента, при които е доказано, че са заразени. Те не са само ловци, те са има и членове от техните семейства, имат приятели, така че общо взето са всички места. Почерпката дошла от ловджиите в селото под формата на суджук. Практика е месото от дивите свине да бъде направено на суджук и на луканка. И на всички е известно, че по този начин вътре остава паразита жив. Той не минава термична обработка и след това, когато го консумират хората в суров вид, се заразяват с трихинела спиралис или другия вид. След консумацията обаче дошли и проблемите. По наши данни 5 човека са заразени. С двама, от които аз говорих, са в инфекциозна болница в София. Те всъщност са семейство мъж и жена, които първите дойдоха да изследват суджука и мляното месо. Месото от дива свиня се оказало заразено. Местните хора не са изненадани. Цяла България трябва да се изследва, но кой го изследва? Може да изследваш 100 000, 200 там прасета в цяла България. Изследването е скъпо. Не се страхувам. Защо да се страхувам? Както тия домашните прасета, ако ти е писано. От здравната служба в Благоевград уточниха, че до момента са изследвани 29 души, като служителите им продължават да взимат проби от възможни носители на заразата. За новините на TV+, Катя Николова.